грешен и крепвам от тебе море, черпа вода, глътка любов за моя ден. Прекършени клонки, чист панталонки, кърпена риска море, бедните ни дрежки. И помен от помощ ни жажда за слава, а порив за подбив момче, излите момчешки. И често се питам, защо не опитам да вляза в ритъм с теб, смело да пристъпя. Твоя домашен, уюта сегашен и делника прашен море, в тебе да изкъпя. Ах, как ми се иска с кърпена риска да тръгна към риска море. Има ли надежда? Има ли надежда? В моето начало наивно и бяло, като в огледало море, в тебе се оглежда. Чето, което говори с морето на някакъв странен език, аз ли бях тогава? Мое наследство от светлото детство